Виж сега, гледай се. Когато движиш, значи ти правиш така. Мигаш. Значи, стреми се да правиш първо такъв ход. Такъв. Как беше в книгите? Значи, ходът ти е една идея по-дълъг и както показвам аз. Антената да се носи като летяща. По-дълъг. Просто е такава човек. Мах. Дига се, то се вижда на камерата. И монетата не е там, монетата е 10 см напред. Не, монетата е 10 см напред. Къде те кръщчето? Дълги. Покажи къде е. Където и кръщчето, аз кръщчето го направих. Ама Емо, ти ни показа паралелно на дупката и го фърли на страни с малко. Но както и да е. Ей, там някъде си, добре, аре. Дълги. Пак кандилкаш. Пак е кандил. Ма не бе човек, то се вижда, ще виж на камера. Добре, хора, ай сега, дайте Давай да другите, чакай си го гасти. Значи, гледай сега, търсенето ти не търсиш така, нали? Ти така не търсиш, ти търсиш така. Гледай сега, ето. Ти търсиш така. Такъв ход правиш, нали? че някои хора правят и бая по-голям. Да. Ама ти... Ама ти... Почваш така правиш. Много къс. Кандилкаш отгоре. Не го правя умишлено. Не, умишлено го правиш като се допане, разбираш. Бягай. Значи, фащаш